Много съм щастлива от факта, че всички сме заедно тук и ще ти кажа защо. Защото никой от нас тук не е дошъл по неволя, напротив, по собствено желание или това, което ни събира, е нашия общ интерес. Интереса за България, за нейното добро бъдеще, надявам се, и за духовното развитие, което е най-важното в момента. Не само личностно, но и обществено. Така че аз се надявам наистина нещата да започнат да се променят в тази посока и вярвам дълбоко в това, виждайки една пълна зала днес тук. И нека тези хора да се увеличават. Амин. Благодаря ви. Риза. Песен носи едно много силно духовно послание, което се отнася за всички нас. Харизма, харизма, харизма.
на богиня Диана. Благодаря ви. Благодаря от сърце. Желая на всички един прекрасен, позитивен ден, който да ни заради взаимно. Благодаря.